Чешмата се намира в страни от пътя за Недялкова гръщица. Тя се ползва от стотици жители заради свойствата на водата, която по химически състав се доближава до минералната. Емблематичната за община Невестино чешма. От тази чешма местните предпочитат да си пълнят вода, защото тук тече минерална вода с много добри вкусови и лечебни качества. Чешмата е пресъхнала преди повече от месец. Местните твърдят, че преди това те са се редяли пред нея на опашка, за да си налеят отживителната течност. Пълно е, денонощно е пълно. От тук не може да се уредим да има вода на пълно седнощ. По 100-200 литра пълната вода. С какво се отличава водата на тази чешма с останала? Е минерална. Тя излиза от 80-70 метра дълбочина. Те геолозите откриха, търсех уран. И откриха и съвета предишния кмет плати тръбите и си усти водата там. И там течеш и после я вкараха до пъта. И водата като цяло беше много хубава и предполагам, че заради това хората оттам си пълнаха вода. Аз лично също съм си пълнила оттам много пъти. И не знам каква е точната причина за спирането на водата. Вярно ли е това, че се образило опашки от хора, които са чакали с часове да си пълнат? Да, наистина се образуваше опашки от хора с по 4-5, че дори повече коли и наистина се чакаше много за тази чешма. За спирането на водата се тиражират няколко версии, които породиха и сериозна дискусия в социалните мрежи. Според местните, тръбите за чешмата минават през частен имот и били отрязани от собственика. Около един месец няма вода. Каква е причината според вас? Няколко версии има. Отсреща казват, че са дървета вадили и трактора е изковал тръбата. Така разправят хората. Имота там е частен, на частен. Частен е, да. Лисва ли сега водата от тази чешма там? Да, определено много беше хубава. Чешмата с минералната вода в община Невестино е изградена през 2006 година, след като две години преди това при сондажни проучвания е открит извор на 300 метра от шосето. Водата е хипотермална, а по химически състав е близка на минералната вода. Тя е по-полезна от чешмяната, защото елемента флуор е в по-малки количества. Местните се надяват водоподаването скоро да бъде възстановено и отново да се наслаждават на хубава минерална вода.